Здравейте, честито Рождество Христово! Да ни е светло в душите и да сме здрави. Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите днес. Ваксини изпратени в Русенско срещу 1200 заявления за имунизация на здравни работници. Голям ремонт в Кюстендилската галерия Владимир Димитров Майстора. Ще влезем да разгледаме. Нова билетна система от нова година в градския транспорт на Варна. Да извикаме сега и картата на България с местата, до които отиваме днес. Това са Русе, Велико Търново, Варна, Кюстендил, Хасково, Пловдив, Пловдивското село Марково, Дупнишкото село Бистрица. Видяхте ли ги добре? Сега вижте добре и репортерите ни. Днес от Русе предава Роман Сушков. От Велико Търново се включва Мирела Дончева. От Варна Силвия Русинова. Ники Решино се включва от Марково. Честито Рождество Христово, колеги! Честито Рождество! Радвам се, че сме... Здравейте! Честито! Радвам се, че сме заедно между празниците, за да внесем още по-добро настроение във всеки български дом с пожеланието. Най-вече да сме здрави, разбира се. Започваме. В Русе вече е втори ден успешно продължава имунизацията срещу COVID-19. Общо 200 са изпратените ваксини за региона, а 1202 здравни работници са подали заявление за имунизиране. Включваме Роман Сушков на живо от специализираната белодробна болница. Здравей отново, Романе! Здравейте! Спокойствие и увереност, поне според мен това са двете думи, които могат да характеризират хода на имунизациите в град Русе. Но вижте какво казаха по-рано днес в белодробната болница двама от хората, един който имунизира и един който е имунизиран. За момента няма нещо, което да ме притеснява. Вчера с момичетата от екипа бяхме на обучение в Рейзи и Русе. Бяха обяснили точно прилагането, начина на приложение. Регистрацията на вакцинацията е на няколко етапа. Осъществява се, нали, съответно амбулаторен преглед от лекар предварително. Нанася се в журнал. Също има регистрация в сайта за ваксините. Избрах ваксината, защото реално работя на първа линия. Не съм боледвал, правих си тези антитела. И по този начин се надявам да защитя близките си и семейството си. В лицата, в които приложихме ваксината, наделява доверие. Хората идват с желание, с нагласата, че всичко ще бъде наред и няма притеснения при самото прилагане. През общия да се... И така, привет отново от бронхологичния сектор на белодробната болница в град Русе. Аз искам да ви покажа един специален фризер. Ето ги от минус 85 градуса. Това е уредът, в който се съхраняват подобни ваксини, като тази срещу COVID-19. Разбира се, ако те бъдат доставени на тази температура, това предстои да видим. Обаче то ще се случи. Сега продължаваме с доктор Светослав Дачев, управител на специализираната белодробна болница. Доктор Дачев, казахте, че болници с клинични изследвания имат готовност да посрещат такива ваксини. Вие сте сред тях, болница Канев също. Да, в Русе има около 5 или 6 подобни фризери, които поддържат температура според изискванията за актуалната ваксина, за която говорим, между минус 60 и минус 90 градуса. Ако температурният режим от минус 70 се спази до доставката при нас, може да бъде съхранена за известно време. Но този начин, по който работи в момента системата, също е много добър. Доставят се в термос, който поддържа 4 до 8 градуса. Ние продължаваме тази хладилна верига да поддържаме и в необходимост е там прозореца, допустимия прозорец от 5 дни, трябва да се приключи с доставеното количество. Така, вие сте едно от още 5-те места в Русенско, където за сега се слагат ваксините. Очакваме след нова година да има още 2 места в ДКЦ-1 и в болница Медика да има още едно. До къде стигна процеса при вас?
При нас не беше трудно да започнем това, което правим в момента, защото ние си имаме актуален имунизационен кабинет, който се занимава с имунизациите против туберкулоза. Това е от десетки години. Един от малкото, между другото, които останаха в нашата страна. Но идеята за извеждането от диагностично-консултативния блок в чиста среда така надделя и всъщност по тази причина разкрихме нов имунизационен кабинет, който е така перфектно оборудван и работата вървя много лесно днес. Направени бяха 35 имунизации от персонал на две болници, нашата и на комплексния онкологичен център. Което означава, че може би утре ще свършите. За утре имате още колко души да... Още 5. Още 5, утре приключва процеса. Утре приключва, отчитаме странични явления, някакви сериозни странични явления, ако има според указанията на Министерството. Това е доста строга система е създадена в момента за отчитането и за поставянето на този биопродукт. Преди около месец имахте голямо затруднение с леглата, с персонала, даже едно благодарствено писмо, което беше изключително трогателно към всички доброволци, които помогнаха, публикувахте преди 2 или 3 дни. Какво е положението сега в белодробната болница? Благодарихме от името на целия екип, на всички, които ни помогнаха. Очаровани сме от няколкото доброволеца, които просто с всички възможни, по всички възможни начини помагат, безвъзмездно. В момента нещата се поуспокоиха. Този пик между 10 и 25 ноември, да речем, отмина. В момента имаме доста свободни легла, 20 и няколко души, така сравнително по-тежко болница настанени при нас. Амбулаторията ополекна и като цяло мерките, които бяха взети в началото на месеца, точно в момента дават добър резултат. Искам да ви попитам и като лекар, и като човек, който прекара COVID-19, какво бихте казали на скептиците? Аз не мога да разбера крайния скептицизъм. Разбира се, във всеки един от нас има някакво съмнение. Било то за тежестта на заболяването, било то за ефективността на ваксините. Но този крайния скептицизъм, който увлича останалите, е изключително вреден. Какво да кажа? Просто ако някой наистина не е видял, не може да повярва, че това се случва, да заповяда, да погледне снимки, да погледне хората как изглеждат, което ви показахте не веднъж на кадрите. Но това е част от човешката същност и не може да бъде изкоренено, според мен. Благодаря ви. Успех утре да завършим вакцинацията и всичко да е наред. 200 ваксини, толкова са. Нямаше точна информация колко до днес са се вакцинирали в Русе, но при всички положения са над половината. Новинка от днес. Започна вакцинацията и в университетската болница Канев, която е съвсем наблизо. 25 души от персонала се вакцинират. 50 здравни работници там са заявили желание да бъдат вакцинирани. Очакваме ваксините още другата седмица, за да продължи процеса. Толкова от Русе за сега. Роман, не само да те попитам, типа какво би казал на скептиците, като също като човек, колега, който премина през това изпитание COVID? Ох, аз дори не съм си го доказал на себе си. Аз съм от тези, които се отнесоха малко несериозно към първоначалните симптоми. И чак на 11-12 ден, когато усетих, че нещата отиват на зле, взех по-сериозни мерки. Аз препоръчвам този скептицизъм да бъде абсолютно умерен и да се отнесе много сериозно, защото си говорихме с доктор Дачев. Точно такова заболяване до сега неприятно, отвратително не е имало. Да не прекаляваме с скептицизма, това е моя съвет. Благодаря ти, Романе, още повече, че никой не знае как ще го изкара. Млад, здрав, болен, със съпътстващи заболявания или пък на по-напреднала възраст. Никой не знае. И аз бих казала на скептиците, отнасяйте се с грижи и внимание към здравето, към симптомите и много сериозно се отнасяйте към възстановяването си след това. Сега отиваме в Велико Търново. Ако сте гледали преди Коледа, ви срещнахме с един студент по медицина, който реши да бъде доброволец в областната болница именно по празниците. Историята тогава развълнува цяла България. Сега репортерът ни Мирела Дончева при него и семейството му. Днес, след празниците, те отново се събраха заедно и искат да дадат кураж на всички, които продължават да се борят. Мирела, здравей! Здравейте и честито Рождество от Велико Търново.
От сърце пожелаваме на всички зрители, които ни гледат в момента, здраве, вяра и надежда. Така е, Мариана, разказахме ви в навечерието на най-светлите християнски празници историята на Виктор, който влезе няколко пъти в COVID-отделението на Търновската болница, посрещна там празниците и днес вече е при семейството си. Това семейство, което разплака цяла България с начина, по който го подкрепя. И не само него, а и всички хора, които са на първа линия в COVID-отделенията, не само у нас, а и по всички краища на света. Здравейте, мило семейство, честито Рождество, много ми е приятно да се видим наживо. Кажете ни първо, вие как приехте това решение на Виктор да влезе в COVID-отделението? Добър вечер на вас и на предаването от Велико Търново. Решението приехме малко така стресирано. Но обмислихме нещата и решихме, че това е едно правилно решение, което той може с него да добие повече опит, да се срещне лице в лице с болните, които не може само да даде пример на всички младежи от неговата възраст и от университетите, но така той ще види и самите пациенти, ще се види лице в лице с тях. Вашето семейство също преминава през това изпитание, понеже и в предишното пряко включване, Мариана, стана на въпрос, какво бихте казали вие на скептиците, на хората, които не вярват в вируса? Ами, ние също не вярахме от самото начало, обаче след като прикарахме и като видяхме колко хора имат нужда, даже наши близки така имат, са починали вече от болестта, може да кажем на хората, че има тази болест, нека да се пазят, да вярват в нея и колкото може да помагаме един на друг. Виждам в момента, че очите на майката на Виктор са пълни със сълзи. Трябва да ви кажа, че навръх Коледа, за да зарадва целият екип в COVID-отделението, тя прави една страхотна, невероятна изненада. Готви цял ден вкусни гозби и макар и дистанционно успява да стопли сърцата им. Здравейте! Ами да, сготвихме, защото имаше празно място на нашата маса, на нашата трапеза и поради тая причина решихме да му направим изненада, тъй като му направихме традиционните ястия и му ги занесохме. Много ми е интересно да ви попитам, чисто човешки, вие приемате призванието на Виктор, подкрепяте го, но страхувахте ли се? Много. Като всяка една майка, изпитва голям страх. Вие какво бихте казала на хората, които и в момента са в COVID-отделенията, и като пациенти, на лекарите, на доброволците, като вашия син, които се борят вече 10 месеца с това заболяване? Успех и здраве! Успех и здраве пожелаваме и ние. Няма как да не ви покажа и Виктор. Ето го. Вики, как се чувстваш? Ами, чувствам се първо удовлетворен, второ се радвам, че имам такива хора до себе си. Трето искам да дам пример. Ами, емоциите са смесени, но само добри. Каква беше атмосферата на Коледа в COVID-отделението с екипа, с който бяхте там? Бяхте разделени от семействата си, но пък не спирахте да се грижите за пациентите. Така е, не мога да кажа, че не беше трудно, но с екипа доста се сплотихме, станахме като едно семейство. Благодарение на майка ми с вечерята също допренесе за коледното настроение. Сега говоря щастливо, но всъщност трябва да се замислим, че имаше едни, тогава по това време имахме 9 пациенти, на които също влизахме сутринта на обяд и вечерта, говорихме, почистихме им празника с усмивки, за да се почувстват и те поне малко коледно, колкото могат. А след като седнахме да вечеряме, всъщност вечерята ни не беше много дълга, тъй като имаме и работа, ние сме на работа. Готов ли си да влезеш ти отново в COVID-отделението? Всъщност ти вече успя да влезеш няколко пъти в помощ на лекарите. Точно така. До сега съм влизал 4 пъти, но тъй като сега съм в сесия, ще влизам малко с по-разреден график. Може би след всеки изпит за по 3-4 дни. И след това излизам да уча, а пак влизам и така. Да, имаме въпрос от студиото. Да, Мариана. Мирела, да поздравиш това смело момче, Виктор, и да го попиташ какво видя, което го развълнува, което го потреса, изобщо което му промени представите като човек и като бъдеш лекар в COVID-отделението.
Така, въпрос от нашата водеща Мариана. Какво видя, което като човек те трогна, промени съзнанието ти в COVID-отделението? Благодаря за въпроса. По принцип, моята психика съм се нагласил така да е силна и да приема всичко, но няма как да не излъжа, че имах един труден момент. Бях постоянно на сълзени очи през целия ден, тъй като когато влязох на 6 декември, имаше жена, която постъпи. Беше доста тежко увредена, като имаше и странични заболявания. Опитахме се всичко възможно да направим. Аз бях за 3 дни, след което влязох сега за празниците и на 26 декември тя почина. За съжаление, във вашата професия ежедневно се... Професията, в която ти си избрала, ежедневно се сблъсквате с такива неща. Вики, моля те на финала на това включване, какъв е твой призив към хората? Обикновените хора като нас, към хората, които в момента се борят с заболяването и към твоите колеги, които са в COVID-отделенията. Да, благодаря. Ми първо бъдете здрави всички. Пожелавам с новата година да има ново начало. Също така знам, че има антиваксъри, които не вярват в ваксините, но трябва да се пробва. Ако подействат, може да има ново начало. Но бъдете здрави всички. Приятно посрещане на новата година. И искам да пожелая на всички, които имат възможност да станат доброволци, да го направят, тъй като всяка помощ е нужна. Благодаря ви много. Това е, колеги от Велико Търново, така се разделяме с това мило семейство, което се радва всички ни в навечерието на Коледа. Чухте и призивите на Виктор. Всяка помощ е от значение. Благодаря ти, Мирела, за срещата с това семейство. Чудно семейство, наистина. Отново, нека обърне внимание на себе си. Ако сме изкарали вече това изпитание и на възстановяването, нека не го подценяваме, защото тялото ни, имунната ни система страдат и дори са съсипани. Отново към Русе сега и Дневният център за деца и младежи с увреждания Милосърдие. Там заработи специална мултицензорна стая, която развива двигателните и менталните способности на децата. Самите те пък по традиция по това време на годината приготвят едни сувенири, които изработват ги и след това ги продават на Коледен базар. Средствата отиват за благотворителност. Сега Ралица Маринова разказва. Здравейте! Намираме се в Дневния център Милосърдие на Каритас Русе. Преди броени дни тук отвори врати нова мултисензорна стая. Повече за тази придобивка и за нейното значение за потребителите на Дневния център сега ще научим от неговия управител. Това е госпожа Теодора Герганова. Здравейте! Здравейте! Кажете ни първо с колко деца и младежи със специални потребности работите? В Дневния център работим с 30 деца, като към момента потребителите са 32-ма с различни заболявания от аутистичния спектър, с детска церебрална парализа, множество увреждания, епилепсия и други. Защо новата мултисензорна стая е важна за вашите потребители? Ние се намираме и в новия Монтесорикът. Новите придобивки, за които съм много щастлива, са във връзка с проекта, който реализира Caritas с една католическа организация Renovabis. Направихме детска площадка в двора на центъра, мултисензорна стая, подновихме съоръженията в залата по кинезитерапия. Този кът Монтесори е във връзка с обучението на децата с специални нужди. Идеята възникна от това, че стремежът на всички ние да направим децата по-самостоятелни и по-инициативни. Наш събеседник сега е психологът в Дневния център, госпожа Кремена Костадинова. Здравейте, госпожо Костадинова. Здравейте. Кажете ни, защо тази мултисензорна стая е важна за вашите потребители? Какви са методите, които използвате в нея? Как е оборудвана тя? Мултисензорната стая е оборудвана с специализирани съоръжения, които стимулират сетивата на децата. Терапията се случва под формата на игра и е забавно за децата, а те биват подтиквани да експериментират със своите усещания и преживявания, като по-късно този опит, който придобиват при нас, би могъл да използвам в ежедневните им дейности, а също и подпомага до развиването на когнитивните процеси, като мислене, памет, концентрация на вниманието.
С нас тук са и майки на две от децата, които посещават Дневния център Милосърдие. Сега те ще ни споделят как се отразява работата с техните дечица тук. Здравейте! Здравейте! Дъщеря ми е на 6 години, посещава Дневен център Милосърдие от около година и половина. При нея се наблюдават поведенчески развития, стана доста по-изпълнителна, появяват се вече и думички благодарение на работата на специалистите в центъра. Също така сме много щастливи с новите придобивки, които има центъра, тъй като за специалистите също е важно. Колкото и да е добър един специалист, когато има подходяща база и разнообразна, работата е по-ползотворна. А вашето детенце от кога посещава центъра и как му се отразява това? Стела от 2 години и половина посещава центъра. Мога да кажа, че напредъка е огромен за това време. Преди беше много разхвърлена, много непоследователна в действията си. Сега пренася това, което е научила тук в ежедневието си. Това е чудесно. Днешния разговор ще завърши отново с управителя на Дневния център, госпожа Герганова. Разбрах, че и тази година центърът е включен в националната кампания Плюшено мече, а преди броени дни подредихте и благотворителен базар. Каква е неговата кауза? Тази година, за 8-ма поредна година, сме посрещнати от един от нашите хипермаркети, в които е изложен базар с произведения от децата, различни произведения на изкуството с помощта на арт-терапевта на центъра, разбира се, като тази годишната кауза е събиране на средства за закупуване на електрически лифтер, който ще помогне на децата с физически затруднения и всъщност и на персонала да бъдат по-мобилни, за да могат да ползват водна терапия и различни други кинезитерапевтични дейности. Аз ви благодаря за този разговор. Желая ви светли празници. Дано повече хора да ви подкрепят в тази благородна кауза за набирането на средства, за закупуването на лифтер на вашите потребители. Защото Коледа е време да сме добри, да правим добро и да даряваме. И не само Коледа, разбира се, е време да проявяваме състрадание и загриженост и милосърдие към хората около нас и хората в нужда. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Село Марково с приз за планински екотуризъм за 2020. Кой колекционира ютии и ще има ли музей на ютията в Пловдив? Как се готвят охлюви и с какво са полезни? От 1 януари в градския транспорт на Варна ще има ново въведение. Картите и билетите ще се купуват само от автомати и ще се валидират в автобусите, както е на Запад. Включваме на живо Силвия Русенова, която е заедно с Венцислав Сивов, председател на Общинската транспортна комисия във Варна. Здравей, Силви! Здравейте, ние се намираме на спирка Тракия, която е в централната част на града. А това е една от машините, от които след нова година ще можем да си купуваме, а и сега също, да си купуваме карти и билети за обществения транспорт. До сега и всъщност до 31 декември билети можем да си купуваме и от кондукторите, които са в автобусите. Тях няма да ги има обаче след нова година и ще трябва да се справяме само единствено с автоматите, които са по спирките и в автобусите. А тези билетчета, които са до болка познати от много-много години на варненци, просто ще останат вече в историята и ще използваме единствено тези от автоматите, които изглеждат по този начин. Какви са новостите в билетната система? Това сега ще ни каже Венцислав Сивов, който е председател на транспортната комисия в града. Какво ново вкарвате от 1 януари? Здравейте на всички зрители! Ами, новото е, че вече няма да има кондуктори, а ще има контроли и ще трябва да си закупуваме билетите от машините. Ще има и електронни билети, които ще се закупуват също, могат да се зареждат от машините чрез електронни карти. Надяваме се и през новата година и през приложение или от сайт също да си купуваме електронни билети. Силви, какво значи ще има кондуктори? В момента тези билети, които си купуваме от машините,
Какво значи, извинявай, че те прекъсвам. Какво означава, това, че... от София, какво означава, да, че ще има... Не кондуктори, а контроли. Какво означават кондукторите и контролите? Кондукторите са тези, които продават билетите, а контролите... Контролите ще... ще... спазват, т.е. реда на пътниците, дали си купуват и дали са си валидирали по-точно електронните билети, които са си ги закупили, значи, от машините, защото ще има валидатори, където, т.е. първо искам да кажа, че билетите стават времево. Има от 60 минути, от 90 минути, от, ще има и за цял ден, който ще струва също 4 лева. Значи качва се гражданина на Варна. Че ще има и за друго време, време. Качва се човек варненец, се качва в градския транспорт. Билетчето си е купено от този апарат. Цъква някъде на някакво апаратче, т.е. валидира си билета и някъде в сред пътниците стои човек, който следи дали всеки прави този, извършва тази дейност. Така ли ще изглеждат нещата? Непрекъснато ли ще има контрола в автобуса? Абсолютно. Почти всички кондукторки се превръщат в контроли и, с техните машини за валидаторските ще обикалят. И както са си, сега са имало контроли да проверяват пътниците, дали са редовни или нередовни. През цялото време ще имат такива контроли. До сега това извършаха и билетопродавачите, които непрекъснато питаха за билети. Кой няма билет? Отделно, освен, имаше и контроли, които проверяха. Те си продаваха билетите, кой има, кой няма, но отделно си имаше и контроли, които проверяха за това. Всъщност, билета е за различно времево време. Един час, час и половина. Това означава ли, че можем да ползваме не само една линия, не само един автобус в рамките на този един час или час и половина? Точно така. В рамките на час, час и половина, зависи какъв билет си е закупил пътника, той може да си използва този билет, да се качи на различни автобуси, да си ги валидира. След това време, ако му изтече, той е дължен да си закупи нов, ако не иска да го хвани контролът, естествено. Но тук искам да кажа, че глобата до сега беше 3 лева, сега вече ще е 30 лева. Какви приходи очаквате обаче? Приходите... Ще видим за първото тримесечие какви ще бъдат приходите, но със сигурност на варненци ще имем още по-евтино, отколкото е до сега градския транспорт. Това е целта. Това е целта. Нека да питаме тук хората, които чакат автобус. Използвате ли сега новата автоматизирана система? Успяхте ли да си купите билети? Ами да, успях лятото да си купя билет от тази нова автоматизирана система и съм изключително доволна, доста практична и... се радвам, че я създадоха. А сега ще имате възможност от нова година да купувате билет не само за един час, а да го използвате и за повече време. Но какви... има ли проблеми все пак? Мисля, че няма. Мисля, че няма. Да. Добре. Само да попитаме още нещо, тъй като имаме и сигнали от наши зрители, че машините на някои места не работят. Кой контролира това? Ако в автобуса пък се развали, машината се повреди, какво правим? Ами контролите проверяват дали машините са в изправност и докладват. Има си екипи, които си ги отстраняват. Отделно, ако няма, не работи машината в, или не работи в автобуса, има при шофьора друга машина, която е доста по-малка. Оттам също може да се закупи билета, ако не работи голямата машина. Благодаря ви, Венцислав Сивов, председател на транспортната комисия в града. И така, от нова година ще имаме възможност да купуваме и билети с друго време траене, но и ще бъде само и единствено електронно. Няма да има билетопродавачи в автобусите. Имайте това предвид. Да, оптимизират нещата в градския транспорт във Варна. А сега към големия ремонт в Кюстендилската художествена галерия Владимир Димитров Майстора. Да видим какво променят там. Обновяването на помещенията не е правено повече от 10 години. Заради стари течове от остъкледния покрив се е просмукала влага по стените в някои от залите, което е причина за ремонта. Това е всъщност подготовката ни за голямото честване за майстора, което ще бъде 2022 година.
140 години от рождението на майстора, ние вече влизаме в един цикъл, в който се подготвяме активно за това нещо. И този ремонт, който се вижда зад мен в момента, това е също едно от нещата, което е с фокус тогава. Ремонтът се извършва с разрешение на министъра на културата и със собствени средства на галерията. Предстои постоянната експозиция от близо 90 картини на майстора да бъде свалена, за да може на стените да бъде поставен гипсокартон, както и ново художествено осветление. Директорът на галерията разкри, че за честването на 140-та годишнина в обновените зали ще бъдат експонирани непоказвани до сега картини на големия художник. Сега подготвяме едно ново рамкиране на майстора, порядък на около 15 000 лева. Ще бъдат рамкирани нови работи, ще бъдат включени творби, които рамкирахме с наградата на Свилен Блажев, която беше дарена от него. Имаме още едно дарение от професор Гаврилов, порядъка на 2500 лева, което също е с такава цел за рамкиране на нерамкирани творби на майстора. Въпреки че галерията е затворена, ценителите на изобразителното изкуство могат да видят две изложби на големи екрани, монтирани пред Кюстендилската галерия. Това са кюстендилските художници, които са така неактивни в момента, които минават журиранията и са компилирани две изложби. Едната изложба, която представихме в Берлин, това е кюстендилските художници, която за щастие и поради ситуацията имаше възможността да преседи там не по-малко от 2-3 месеца, така че видяха доста хора. Аз мисля, че това е много интересно, защото интернет пространство позволява нашите художници да бъдат и нашите изложби да бъдат видени из цялата страна. Предстои да бъде изготвен и годишен календар с 6 картини на Владимир Димитров майстора. Той ще се предлага в магазините на галерията. Прехвърляме се в пловдивския Беверли Хилс. Така в последните години наричат село Марково. Освен с скъпи къщи, то може да се похвали с награда от балканските туристически Оскари, въпреки кризата в туристическия бранш. Отличието за Марково е в категория планински екотуризъм, а от колегата Николай Решинов сега очакваме пълните подробности за наградата. Ники, здравей! Аз очаквах, че ще си някъде навън. Доколкото знам, село Марково се води Тозарския квартал на Пловдив, ако мога така да се изразя. В същото време пък има награда за екотуризъм, планински и то. Кажи ни две думи за мястото. Ами, селото си се намира от всякъде, откъдето и да го погледнеш в полите на Родопите и както ти каза, да, може да има скъпи къщи и така известни имоти, но то си се намира на едно екологично чисто място, поне в по-високите части на селото. Затова хората тук могат да се похвалят с награда за екотуризъм. Виждаш в ръката си, най-после аз в моя живот успях да държа Оскар, макар и само за кратичко и макар да нямам никакво участие и заслуги за тази награда, но за какво всъщност е тя, ще ни каже кметът на най-бързо развиващото се село, поне за последната година. Десислава Терзиева, здравейте и честита награда. Здравейте, благодаря за което. Може би Оскара да е за вас за сега. Благодаря. Тази година изпращаме със щастлив повод. Марково стана носител в приза най-добра еко и планинска дестинация на балканските награди за туризъм Бати 2020 година. Да, в Марково има много красиви къщи, но най-красивото е природата. Невероятната природа на Родопа планина, чистия въздух, невероятния изглед към Пловдив и самата близост до големия град прави Марково наистина едно невероятно място. Но ние тук си имаме и емблематични места. Едно от които е Манчова поляна. Предполагам, че сега нашите зрители могат да видят красивите снимки. За съжаление, времето не ни позволява да сме на терен, както се казва, и на Мариана много и се искаше. Но е тъмно, мрачно, кално, но напролет ще дойдем на Манчова поляна. Разкажете ни за нея повече. Това е нещото, което най-много е впечатлило, нали така, журито и туристическите експерти. Абсолютно е така. Добре сте дошли първо. Манчова поляна, както вече казах, е една от емблемите на нашето село. То е известно не само сред жителите на общината,
община Родопи, но и сред пловдивчани. До 2007 година Манчова поляна се е поддържала благодарение на държавната, местната, общинската власт. Но 2007 година тя абдикира от това си задължение. Следва пълна разруха на мястото, след което благодарение на много доброволци, на жителите на селото, отново възвръща своя блясък. Тук при мен е един от представителите на групата доброволци, на които изключително много съм им благодарна, както аз, така и жителите на селото. Всъщност те са двама, но говорителят е един, господин Костадин Колев, здравейте. Госпожа Терзиева каза, че поне в последната година има отдръпване, абдикация на властите, но слава Богу има хора като вас, като други граждани тук от селото, които се грижат за това място, да има този блясък, който ние виждаме поне на снимките. Какво всъщност се случва там и как така стана, че то получи приз за екотуризъм? Ами всъщност ние преди няколко години решихме група тук от селото, организирахме се и решихме, че това място трябва да го върнем към живот, както е било години наред. То, както каза госпожа кметицата, е емблематично за селото. Там се провеждат събори за Гергьов ден, тъй като има параклис непосредствено до мястото. И благодарение на усилията на хората от селото успяхме да го приведем така в приличен вид. Имахме няколко кампании, които възстановявахме счупени пейки, маси. Направихме и много нови такива. И към момента едно доста посещавано място. Доста хора от селото и не само от града идват, прекарват там време. Нека опишем един екотуристически ден. Пикник в планината, хубава природа, какво още? Еми, главно хората идват, запалват огън. Ние сме изградили огнища, на които, нали, да може безопасно да се пали огън, печат барбекю си правят и така нататък. Като има и много хора, които ползват маршрутите, които са от доста време така създадени туристически маршрути, които има както така е по-леки, нали, за начинаещи туристи, така и по-тежки преходи могат да се правят. Като преминават през много красиви места, въобще тук в нашото село природата е просто забележителна. Да използвам възможността, Мариана, че се намираме в кметството на село Марково, изцяло по метеорологични съображения, но да попитам отново госпожа кметицата, знаем инвестиционния интерес, имотния интерес към село Марково, как ще опазим тази местност да не стигнат строителствата и до там? Местността е извън селото. Може би тук е момента да кажа, че в тази класация, в която сме призьори, Марково е определено и като най-бързо развиващото се село в Южна България по население и по големина. Разбира се, най-важно е налично съзнание и отговорност, всеки да пази природата, но има достатъчно много места, където хората могат да изградят своите домове и там, където да се наслаждаваме и да запазим природата за поколенията след нас, така както предците ни се опазили за нас. Това естествено ще е с общи усилия. Най-бързо развиващото се населено място от този тип. В предварителния ни разговор казахте, че само за последната година броят на жителите на селото е нараснал с колко? С 1200 човека имат настоящ адрес. Това е само за една календарна година. Разбира се, за това допренесе и пандемията. Но в крайна сметка наистина Марково се развива изключително бързо и много се надявам в следващите години да започне да се развива и със своята инфраструктура и да стане още по-добро място за живеене на самите хора тук. Ами, това е. Предадахме ви на живо от село Марково, както мнозина го наричат, социалните мрежи, а и не само, пловдивския Беверли Хилс, който си има Оскар за туризъм. Наистина, наистина като картички изглеждаха пейзажите и гледките, които видяхме, докато вие си говорихте с кметицата. Ники, благодаря ти за това включване. Сега отиваме на гости на една семейна двойка от Хасково. Латка и Колю Тончеви наскоро отпразнуваха 71 години от сватбата си. Няма грешка, 71 години. Когато се срещнали през 1948 година, той бил на 19, а тя на 17 години. Оженили се година по-късно и от тогава са все заедно. За него тя няма грешка, тя цени у него трудолюбието. Грешка, щом толкова години се водиме, значи грешка няма. Трудолюбив се работи, може да избухне, ама бързо минава и аз се спомням.
Двамата имат двама синове, четирима внуци и петима правнуци, които са най-голямата им радост. Щастието им също е свързано с задружното семейство и с това, че децата им се помагат. Добре и се помагат. Двама радост. Колю бил чобанин, после служил 3 години, а в казармата научил занаят, станал строител. Латка работила в тютюневия монопол, пенсионирала се в детска градина. Най-щастливите им години били, когато къщата била пълна. Най-добре е, когато децата са зажени, хубаво, с радост. Винаги. Най-напред големия сън, след него хайде малки слави. Днес двамата са на 90 и 92 години, пенсионери са повече от 40 години. За него рецептата за здраве и дълголетие е движение, чрез въздух работа. Той все още кара колело. За нея спокойствието и домакинството. Тя още му готви. Път намерим всичко не сладко. Сега не знаеш. Ние сме веки на възрастора. И аз гледам така по-сничко, ама то и... Поизбягва от пошното яде. Рецепта за дълголетен брак нямат, но казват, че компромисът не е излишен и че поне единия трябва да отстъпва. Ех, все по-трудно става да правим компромис в семейството и във връзките си. Така че, Латка и Колю Тончеви, бъдете здрави семейство. И така, давайте, продължайте да давате добър пример и да демонстрирате какви са семейните ценности, които сякаш позагърбваме в последните години поради една или друга причина. Да погледнем сега и Facebook страницата ни, България в 60 минути. Можете да публикувате ваши снимки, ваши сигнали, ваши истории. Там можете да ни пишете. Виждате в момента нашите весели празнични снимки. Фотосесията, която направихме в студиото с редакторите Юлиана Селановска и Лора Скорчева. Ето това е Юлиана, онова беше Лора. Виждате колко сме весели, колко сме усмихнати, колко сме позитивни и артистични, разбира се. Каквито сте и вие, нашите зрители, разбира се. Иначе нямаше да сте пред екраните в момента. Но шегата на страна, наистина пишете ни там, пишете ни и на мейла, разбира се. 60 минути БНТ. А това е София, нашия чудесен стажант-репортер, който ни направи много красив подарък. Дайте, колеги, още по-надолу на страницата, за да видим. Ето го подаръка с... чудните коледни играчки с снимки на екипа ни вътре. Това било, ми казаха, много модерен коледен подарък. Да си поръчаш коледни играчки, така че София е право в целта с такива снимчици. България в 60 минути продължава след малко, така че останете. Ето ни отново, предаването продължава. Пренасяме се в Пловдив, за да ви срещнем с художника колекционер Димитър Добрев. Типично за картините му е, че в тях присъстват българските сюжети. Но сега ще ви покажем колекцията му от 1000 ютии. В тази бройка влизат какви ли не работещи с въглени, парни, електрически и дори ювелирно украсени. Художникът е дарил много от тях на Пловдив и има голямо желание сбирката да прерасне в музей на ютията. Галена Паскова ни среща сега с Димитър Добрев. Здравейте от дома на художника, колекционер Димитър Добрев. За мен е изключително удоволствие и, разбира се, вълнение, тъй като вече видях част от тази колекция, която е дарена на общината. Друга част се намира в дома на самия господин Добрев. Здравейте, благодаря ви, че ни приемате. Господин Добрев, благодаря ви. Кажете ни, откъде този интерес към този предмет, който вие колекционирате вече? Ами аз смятам, че този предмет е някакси неглижиран, а в него има десетки хиляди разнообразни екземпляри. Това е ютията по изследване на историци вече на 400 години. И аз тук в моята колекция имам юти от 17 до 80-те години на 20 век. Тук са само малка част, 350 броя. Трета от общата само юти. И другите свързани с ютията атрибути, които се използват, това са поставките,
които са направо като малки пластики. Да кажем, че останалите около 650 броя вие вече сте дарил на община Пловдив. Казах, че дарявам цялата си колекция безвъзмездно и че това, което съм дарил, продължавам да събирам, за да обогата колекция. Дайте сега да покажем част от това, което вие сте събрал. Ето тази ютия. Две ръце са нужни. Нужни са, защото тя тежи 10 кг. Това е първата българска ютия, произвеждана в държавна военна фабрика Казанлък. Както споменах... Какъв е принципа и на работа? Оставете я тук, за да покажем. Тя е на въглища. Нали, на въглища. Отваря се тук, слагат се въглищата вътре. Има скара, която да може да позволява на въглищата да се върти въздуха и да поддържа горенето. Затворете сега, господин Добрев, да се опитам аз да я повдигна. Дали ще успее според вас? Не, хванете. С една ръка не става. Господин Добрев, кой е гладил с тази ютия? Извинявайте, това е едно вдигаш тежести. Старите майстори, защото това са гладили груби тъкани, шаяк. Тоест войнишка униформа. Войнишката униформа, за която освен топлина е трябвало да има и тежест. Това се оказва първообраза на ютия. Това е първообраза на ютията. Това е китайска ютия, която е от 17 век. И в нея, нали ето го това, като съче такова, слагали са жар и са гладили куприните. Вие много пъти сте казвали, че в вашите картини трябва да присъстват българските сюжети. Разбирам от многобройните изображения на петли, че имате и афинитети към изобразяването на петлите. Всъщност, как и кога се обърнахте към ютията? Колко вече? Над 45 години? Да. И всичко ли тръгва от Смолен? Интереса от там? От Смолен ми тръгна, нали, това желание да колекционирам ютия, както казах, че никой не обръща внимание на това ежедневие. Всеки се е такова, но като види това огромно разнообразие, което има в ютията, в техническо, в майсторство и всякакъв вид, като го погледнеш, реших, събират хора монети, марки, разни... Вие пък ютии. Вашата идея, желание, мечта, предполагам, да бъде създадена на музей в Пловдив, все още стои на преден план. Това ми е надеждата. Защото ако се осъществи тази моя мечта, това ще бъде единственият музей на ютията в България. Със сигурност е така. Мога да кажа, че и на Балканския полуостров. Проследявам историята на ютията. И тя продължава да се увеличава, вашата колекция. Аз много ви благодаря. Накрая обаче да кажем нещо също важно. Предвид това желание на господин Добрев, за което той дарява и цялата си колекция на община Пловдив, се свързахме с самата община Пловдив и съответно с отдел култура. Ресорния заместник кмет по култура Пламен Панов заяви, че община Пловдив стои зад идеята да бъде отворен такъв музей в Стария град. Всъщност вариантите са два. Ако дарените от господин Добрев ютии са на стойност над 20 000 лева. Тяхното приемане трябва да стане с гласуване от Общинския съвет. Ако цената на колекцията е под 20 000 лева, само ще стане с подписване на договор. А всъщност, за да се разбере стойността на колекцията, която виждате колко е огромна, тя трябва да бъде оценена. Това ще се извършва от специалисти от Етнографския музей, така че идеята със сигурност ще се случи и Пловдив ще се гордее с първия в България музей на ютията. Е, Галена, благодаря ти за този толкова интересен сюжет и интересен творец, с който така и накара да се замислим и да се потопим в нещо толкова тривиално, иначе като една ютия. Но виждате, не само разказваме интересни истории около нас, но и те имат продължение и променяме средата. А човек от Дупнишкото село Бистрица също има една колекция, но тя е от около 500 бутилки вино. Вино от България и света. Съвсем логично, всеки му носи вино за подарък, така че тази колекция се обогатява непрекъснато и сега ще я разгледаме. Време е, както се казва, за червено вино и тънки мезета. По света има най-различни колекционери.
Някои събират пощенски марки, други пък събират капачки, трети пък събират захарчета, както видяхме в България в 60 минути. А ние ще ви срещнем с колекционер на бутилки с вино, Атанас Атанасов, в село Бистрица, съвсем близо до град Дупница. Здравей, Наско! Как реши да се насочиш към колекция от вина? Най-надейно ми хрумна. Имах някоя бутилка, след това от мои приятели и така почна да събирам вино. Приятно ми е. Прави ми удоволствие. Колко наброява твоята колекция? Вече към 460 бутилки до момента. От почти цяла Европа и в България, от всички региони на България. Червено вино и бяло. Кое е най-старото вино? Е, това е от Швейцария. Най-старото вино ми е тези бутилки. Да, тези бутилки. То почти ним се виждат и етикетите, както се казва. Другото най-старо ми е от Мелник Резерва, 87-ма година. Мелнишко вино. Тези са отлежали даже? Са отлежали, да. Много отлежали. А кое е най-скоро, което си получил като подарък? Най-скоро е това червено вино. Това, трапезното и тия двете бутилки. Е това. Всичко това от приятели? Всичко от приятели и познати. Знам, че ти също си обикалял по света, така че най-вероятно и ти си участвал в тази колекция и си своя принос. Да, да, много имам. Почти, казах, Испания, Италия, имам и бутилки от Чили, чилийско вино. И Франция, аз съм казвал и друг път на изложение, е там от Франция спечели златен медал, три вина, също отлежали хубави вина. Повече. Ценител ли си на виното? Да, обичам виното, въпреки че село Бистрица не е винарски регион, но аз си произвеждам и бяло и червено и е хубаво, виното е здраве. Сега идват и празници. Да, сега празници, Коледа, Нова година, най-хубавите празници. Червеното вино се консумира по всяко време, но сега се консумира най-много зимата. Сега виждам интересна бутилка. Откъде е тази? Тази бутилка ми я изпрати една лекарка от София, от Първоградска болница. От нея ми е. Просто имам за всяка бутилка, мога да кажа от кой, така съм ги запомнил. Всяка бутилка си има история, така ли? Да, абсолютно. Докъде мислиш да я докараш, както се казва, до колко бутилки? Да има, постоянно събирам. Колко толкова. Колко повече, по-добре. Да, добре, благодаря ти, Наско. Наистина прекрасна колекция. Време е, както казах, за празници, така че обърнете внимание на хубавото вино и тънките мезета, защото наистина по Коледа е хубаво да пинеме по чаша червено вино. По Коледа, по Нова година, в студения сезон червеното вино сгрява и полезно за имунитета. Стига да е в така умерени количества. И сега към раздел готвене в нашето предаване. Знаете, обичаме да изпълняваме различни рецепти, така, наживо. Охлювите се смятат за деликатес на много места по света. Месото им е полезно, богато на желязо, на витамин B12, на магнезий, на селен. На мен лично ми е жал за тях, но репортерът ни Мариана Малева се престраши да ги сготви заедно с шеф Стоян Пенев. Здравейте! Колкото и да обичаме уюта на традиционните гозби, обикновено преди празниците ни се иска и да експериментираме и да приготвим нещо ново в кухнята. Този път нашите основни герои ще бъдат охлювите. Шеф Стоян Пенев ще ни разкаже как да си направим салата и супа с охлюви. Здравейте! Здравейте! Казвам се шеф Стоян Пенев. Аз съм шеф-инструктор в Институт по кулинарни изкуства към Висше училище по менеджмент. Всъщност тук преподавам мастер-класове по специални теми на учениците. И сега те също са така добри да бъдат наши домакини, за да сготвим заедно тези прекрасни ястия. С охлюви, разбира се. За начало основните продукти, които са необходими. Така, като за начало за супчиката имаме лук, морков, картофи, ще сложим също малко тиква, коприва и спанак, които сме бланширали тук. И охлюви, разбира се, нашите герои, които вече сме сварили, защото термичната обработка е малко по-дълга, да не я чакаме. А за салатата, печена тиква, булгур, пеби салатки и охлюви отново. Значи, както са, ето така, охлювите заспали.
по закона за хуманното убиване на животните, се пускат точно е така както са, без никакво измиване предварително, във вряла вода, без никаква сол. След това ги вадиме, измиваме хубаво и вече ги доваряваме до желаната твърдост, която искаме. Това са продукти, които всеки може да намери по магазините, но нека да започнем с първите стъпки. Абсолютно. Сега ще задушим първо зеленчуците за супата. Докато те увират, ще приготвим салатата, където вече сме сложили тиквата да се пече. А защо покриваме булгура по този начин? За да може да набъбне, понеже това е специален арабски булгур, който в малко заврял бульон, само го изсипваме, покриваме и изключваме, той се набъбва от температурата. Започваме с обсяването на охлюдите за салатата. Слагаме сол, малко пипер, масло от сусамови семки, балсамов цвет. Ще прибавим изпечената тиква с сусамови семки също. Колко пъти седмично или месечно препоръчвате това да е част от менюто на хората? Колкото обича лично. Ние поне през ден си хапваме. И те са изключително полезна храна. Изключително. Няма такъв момент, в който да превишим с яденето на охлюви. Сега ще пасираме вече сварените зеленчуци за супата и почваме да пасираме. След това пресервираме, ще добавим сутереното охлюви. За финал добавяме нашите сутирани приятели, които в случая ще играят нещо като кротони в нашата супа. Защо ги сутирате? За да махнем сустта до края, понеже за някои хора не са приятни. Това са нашите малко по-различни рецепти за празничните дни. Салата в печена тиква с охлюви и супа също с охлюви. Общо времето, което ви трябва за предварителната подготовка, изпичането на тиквата, задушаването на зеленчуците и подреждането вече в чинините, отнема не повече от час. Майсторска работа си това. Среща утре отново тук в 5. Приятна вечер!